Добро утро! Започваме новата работна седмица. Много съм надъхан. Не съм сигурен. То от комплексно много неща се случиха уикенда. Семинара, не самия семинар, макар че и той. Но и неща, които се случиха покрай него. И сега смятам да баскам здраво. Уикенда си поговорих с Евелин доста, тъй като тази седмица започвам вече фитнеса. В четвъртък ще ми е първата тренировка с него, но аз от вторник го започвам. Днес ще ходя да си купя карта за фитнес и отутре почвам. И говорих с него за програма, за диета и така нататък. Даде ми подробно как трябва да се храня. Изобщо не ми харесва. Но ще видим как ще... Това, което той каза, нали аз... Коментарът ми беше, но аз сега ще намразя пилешкото за отрицателно време. Изобщо няма да ми е кеф, нали, да ям. И той каза, ми точно това е идеята. Всъщност ти сега се храниш с удоволствие, за удоволствие. Правиш си го като награда. А пък сега... ще се промени това на, ще ти бъде задължение, неприятно, няма ти е вкусно и така нататък. И така, съвсем естествено, даже без напрежение, в кавички, ще намалиш храната като цяло. А пък, нали, аз имам нужда от това. И така, тъй като основното нещо в менюто ми ще трябва да е варено пилешко, вчера даже отидох и си купих една печка, която е много удобна за това. Изрекомираха ми я, нали, препоръка, разбира се, от човек, който готви. Препоръча ми, че в нея, че може да се готви, да се вари специално месо, което е основното, което ще трябва да правя, без да използваш мазнини, без да използваш вода, без нищо да ползваш. Просто го слагаш и така. И аз отидох и си купих печката. И днес ще си купя пилешко месо, ще готвя, ще си подготвя порции и ще се храня по час, с определен грамаж, фиксирано, с определени храни и да видим какво ще излезе. Аз знам, че по принцип каквато и диета да почнеш, ако спазваш нещо строго, аз съм пробвал, винаги още в началото даже се сваля много бързо. Така че това, което ще направя, ще се отдам изцяло на диета, надявам се да успея. И ще имам бързи резултати, видими. Надявам се след 3 месеца да бъда доста променен. А след 6 до 1 година, до 1 година вече да имам тялото, което бих искал да имам горе-долу. И така, това за фитнеса. За днес имаме 2 уговорени срещи. Едната сега трябва да уточним, другата е вечерта. Сега ще се обаждам, имаме административна работа, имаме да направим някакви други срещи. И така, деня горе-долу е запълнен, ще си го запълним с много други неща, които трябва да свърша, но съм с голямо желание за работа и тази седмица и този месец изобщо ще бъдат много силни, така ги виждам аз. Понеже си записах диетичната програма на телефона, обещах да я пратя на един приятел, който беше там, когато Иво ми я даваше. Сега се въведох на компютъра. Може да си пратя по имейл, но няма значение това. И си я въведох сега и чета и плача. Но това е геройството. За да си герой, трябва да се бориш. Написах я. Тежка е. Ще трябва подготовка. Сериозно, всеки ден. Ще намразя храненето. Което е добре, както вече казах. И
И така, сега го пращам и продължавам с работата. А работата е, че си уговарям срещи. Сега, понеже идват и празници и е малко по... хората са малко по-така заети. Но преди празниците все пак може да се... да се направят още някои срещи. И така, а празниците, административна работа сигурно. Или пък ще видя кой ще бъде тук. Празниците по принцип, ако аз реша да остана в София, са много добър вариант за правене на срещи с хора, които иначе ми е трудно да се срещна. Така че ще помисля как да го направя. Ако мога да си оговоря някакви срещи, най-вероятно ще остана в София. Нещо огладнях. 4:20. В 4 трябваше да ям. Всичко е по-точно. На обяд си взех от място, където където се храних, взех риба и салата, каквото трябва да ми е следобедната храна. И сега отивам. Както вече казахме, изпълняваме стриктно новата програма. Отивам да хапна. Иво ми даде наставления и вече край със сладкото, край със... Днес тази среща, която беше на обяд, не се състоя. И сега остава само вечерната среща. Тя след малко, но пък свърших малко административна работа. Изпратих някои неща, уговорих срещи за през седмицата. Малко съм уговорил, утре ще уговарям още. На новата диета за сега нямам проблем. Малко ми липсва, че не мога да ям сладко. Защото аз съм свикнал като хапна да хапна и сладко. Но мисля, че съм се примирил. То още е рано да се каже, но на някой ниво съм се примирил, че няма да имам сладко скоро и това е. Ще видим реално как ще се почувствам следващите дни. Нещо, което трябва да започна да правя, да пия повече вода, защото сега, когато ям предимно месо и зеленчуци, трябва да се пие изключително много вода. А това аз го нямам изградено като навик и трябва да го градя сега. Това е горе-долу. Днешния ден нямаше някакви събития. Утре ще бъде по-продуктивен и с повече събития ден. Това е. Лека вечер. На здраве! Добро утро. Днес трябваше да ходим, да ходя на фитнес. Но за да отида днес, трябваше с нощи, вчера да отида да си купя карта. Аз замотах с други неща и не го направих. И сега ще видим дали днес май не работи тази жена, с която имаме договорка. Ще видим, ще се обадя или днес, или утре. И отлагаме фитнеса отново. За деня имаме две уговорени срещи, но не съм фиксиран, че аз чакам да ми се обадят. Но са сигурни още самите срещи. И вечерта имам един ангажимент, който пак може би ще мине в среща, но ще видим. Освен това... Сега ще уговарям още срещи за през седмицата, защото ми е празна горда в седмицата. Днес ще се виждам с този клиент, с който сключихме първите застраховки миналия месец, откакто е започнал експеримента. Тъй като с него почти не се познаваме и той ми се довери
много бързо. Аз искам да направя нещо по-специално за него. Ние имаме много различни варианти, тъй като много държим на нашите клиенти. И това, което избрах сега, е да напиша благодарствено писмо, в което да изразя благодарността си и своето отношение към него и когато се видим да му го дам. Естествено, това не е обикновено писмо, то ще бъде на луксозна хартия, написано ръчно, ще го запечатам с червен восък, запечатам с печата на компанията. Изобщо неща, които да покажат личното отношение, което аз имам към него и което ще продължавам да имам. Ето го бе, човек. Цак-цак, мериш го и го натискаш. Ай, сега служи. Чакай, спри. Е, тая част служи. Не може като отвори. Да. Чакай, аз да си го сложа. Ей, какъв бил... Аз не съм от най-стръчните по принцип. Ясно. Не ми се отдават разни неща, затова винаги съм се събирал. Аз съм по идеите и съм се събирал с приятели, които са по-стръчни. Идеално е. Почти перфектно. И сега. Together за специални хора. Пише на печата. Утре на приятелка има рожден ден, потенциална клиентка. И сега ще имаме си картички специални. Ще ти напиши на нея лично послание за рождения ден. Не съм си уговарял още срещи за днес, което е минус. Не, всъщност уговорих някакви, имам две срещи за утре. Даже три. Чакай малко. Защото едната от днес се отложи за утре. Имам три срещи. Някакво тече опресила на баба. Баба направила някаква супа. И той гледа супата. И каза, баба, тук нещо ми са блящи. Бабата, яш си, баба, яш си. Това е вица. Много тъп. За до вечера си оговорих още една среща, т.е. имам две, тъй като ми отпадна едната от днес, отиде за четвъртък. А днес е семинара на Вълка от Уолл Стрийт. И много приятели са там. И ще ги разпитам. За сега, като виждам някакви отзиви, хората са кефят. Сигурен съм, че хубаво то е. Въпреки негативния пример, който дава филма, от видеята, които съм гледал, според мен е добър продавач и има на какво научи хората. И ако той самия се е получил от глупостите, които е направил, най-вероятно ще си заслужава. Но аз не съм фен и затова и не отидох. Ще чакам да ми разкажат. Сега писах на една приятелка, видях качили са снимки от семинара по ораторство в събота, където доста приятели са ходили, аз ще ги разпитам какво е станало. Ораторството ми е тема по-близка и аз ще го отида със сигурност, ако не бях в събота извън града на друг семинар. Но ми е много интересно да видя за един следобед колко... как се почувствали хората, смятат ли, че са научили нещо, защото аз се занимавам, ходя в един клуб по ораторство, се занимавам от много години. И знам, че това е процес, който продължава, това е умение, което се учи с години и с много-много практика.
И такива единични семинари обикновено съм много скептично настроен към тях. Сега гледам, ще идва Гран Кардон. На него най-вероятно ще отида, защото сега му чета книгите и са много добри. И макар че мисля, че няма да кажа много-много по-различно, нещо много по-различно от семинара, също както семинарите на Брайан Трейси, на Джефри Гитмър, аз там отивам не толкова да науча нещо, колкото да подкрепя този автор, защото смятам, че е много добър и ми е бил много полезен. И така, семинари, яко. Но човек трябва да се учи. Да не спира да се учи. Това е. Нали започнах диета и сега ям под час и ям предимно зеленчуци и месо. Към края на работния ден сме снимачния отново. Имам две срещи тази вечер, така че ще се отсрамим. За утре, утре ден ще ми е много отварен, може би три срещи и плюс и други ангажименти. Така че утре няма да сме в офиса много. Диетата за сега не ми тежи, макар че всеки път, когато ям, ми се яде сладко. Но ако не ям, просто ми минава след мъничко. Трябва да започна вода повече да пия. И така. Май това. Утре нов ден, нов късмет. Добро утро! Тази сутрин, може би забелязахте, вече не сме с звяра. Край на промоцията. Отново сме с моделото. И мога да направя сравнение много лесно. Беше уникално, много яко. Особено как хората се заглеждат в колата, което ме много ме блазни. Обаче като комфорт, сега си установих, че моята кола си е перфектна. Просто преди ми бяха неприятни дупките, когато ляза дупка. Сега имам чувство, че не ги усещам. Сега минавам през дупки, през на руски паметник гадните павета и направо не ги усещам. Имам си много плюсове, а и за мен, убедих се, че за мен комфортна кола е много, много по-важна, отколкото бърза и спортна. Удоволствието от спортна кола няма да го отречам. Там си е. Особено като ревне. Ще работим. Марианче! Ти нали ги спираш? Абе, спирам ги. Няма да пушиш. Да. Аз сега трябва да ходя закусвам, имам пред тебе да закусвам и да те подкрепям да не пушиш. Охо, колко ще е трудно. Добре, аз не може да се прави на кафенце и да пушат и докато си направиш... Кафенце може. Кафенцето е полезно. Кафенцето е полезно. Цигари не може. Закусваме вече всяка сутрин. Ще бъде едно и също. Днес ми е първия път. 100 грама фини увесени ядки с една мерителна лъжица протеин.
взехме назаем протеин от някой, защото аз не съм си купил още. Не знам от кой. Марианка тази сутрин кипи от енергия. Подреди залата за обучения. Подреди цялата, сега подрежда кухнята. Изобщо надъхана е, надъхана е. Много ма кефи. Закуска за шампиони. Напомня ми на кашата в Матрицата, първата серия. Дето ядяха, дето изглеждаше гадно, обаче казах има всичко, което се нуждае тялото. Увесени ядки. Добре, почна ли фитнес? Утре. Утре си започваме първата. Да. По-късно, по-рано щехме. Да, по-рано щехме, ама... То ти като не пришпорваш нещата, е? Да. Добре. Гласи ли да тя? Не. Още не? Не съм. За кога? Разкарай се да не те ударя наистина. Разкарай се. Ето. Ето ти стаята. Шш, Лазар. Заповядайте. Заповядайте, Григоровчика праща на майната си. Не го слушай, той е непрокопсаник. Добре, няма. С воля се спира. И той ентусиазъм, дед го имаш. Но случи и за цигарите, така да... Да ги... Да ги тушираш. Нямаш нужда, наистина. Книгата на Карчева ли си? Да. И филма гледа. И... Знам, че е онова ми говори, тогава и ме чубърка. Да. Айде. Ако, се... Ако решиш, че искаш да ходиш, мини през залата. Добре. Хапнахме, се захващаме здраво за работа, че времето напредва. Хайде. Отиваме сега на среща, но преди това ще минем през една фирма клиент да взема ни документи. И след това отиваме в бизнес парка на среща. Задържахме малко повече от предвиденето на тази среща за документите. И... Сега трябва да побързам, за да стигна на време. Мина първата среща. Мисля, че мина добре. Нямам яснота още какво ще се случва. Но със сигурност ще има втора среща. И тогава може би ще изясним повече, защото той човек сега за първи път му съобщих, нали, какво точно правим. Как го правим и така нататък. Пристигнахме на следващата на място следващата среща и отиваме сега. Успех! Приключи срещата. Беше много приятна среща. За съжаление, тя се е подсигурила много добре в всички тези насоки, нали, има няколко застраховки и за нея, за семейството. Изобщо, това за съжаление за мен, нали, много се радвам, че така се е подсигурила. Може би по-натам ще действаме с насока инвестиции, но за сега няма да вършим нищо. Поговорихме си много хубаво, може... аз не знаех, нали, с детайли с какво се занимава и сега видяхме, че всъщност най-вероятно ще може да се бъдем полезни един на друг за в бъдеще. Така, беше чудесен разговор, няма да има резултат. Продължаваме напред. Сега ще отидем до спортната зала.
трябва да си купя карта. Трябваше да го направя в понеделник, обаче тогава не се наканих. Утре ще снимаме сигурно. Там. Как едно прасе се бори с щангите. За да стане юнак. Взехме си салатка за следобедна храна. Вече сме членове на фитнес зала за 16 месеца. Трябваше да изпратя успешно с един имейл, че ми задаваха въпрос преди 2 часа, пък аз бях в движение и забравих, но вече всичко е наред. Като влиеш в офиса и си виждаш нещата, които са изостанали, ако си подреждал нещата правилно. Вече сме членове на фитнес клуб. Сега ще скрием името, да не рекламираме. Бе, утре ще ходим там, в полуса сме. Карта, златна карта! Златна карта. Аз съм Golden Member. Golden Member, имаш такъв филм. Знам ли си го гледал. За 16 месеца е картата. Така че 16 месеца фитнес, спа. И още спа. И ще поспим добре. Днес имахме 2 срещи, до вечер имам още една. Нещата са по план, вървят. За утре май имам само една оговорена. Ще видим какво ще правим. Сега дали ще се обаждам, но какво такова? Сега отивам да ям салата, защото е 4.40. В 4 трябваше да ям салата. Аз не съм гладен. Това е... Но въпреки, че не съм гладен, по час трябва да се еде и това е. Не, аз ще си отложа малко следобедната закуска, защото вечерята ми ще е в 9. Що съм, да, ангажимента ми е тогава. Така че мога да ям в 5 и нещо. Малко променяме програмата. Не може всичко да е едно към едно. Важно е, че спазваме колкото се може повече. Това е. Не е това. Утре сутринта сме на фитнес в 7.00, което означава, че най-вероятно стана 6 и малко. И така, на всеки километър до края на света, или каквото беше песента, ще ходим на фитнес 3 пъти в седмицата за сега. Може в останалите дни да ходя на сауна или нещо такова, ще видим. Или пък може и да почна да ходя на разни... Кангус ли, как се наричаха тя с качането. Сега видях рекламата. Скачаха някакви жени на тези кангус, да кажем, забравих имената. И са само жени, казаха ми, че са само жени. И за къде е една стая с жени без мъж като мен? Та така, отутре фитнес, пачкане и тия 3 работи. Лека вечер. Добро утро. В фитнеса сме на хода. Чакам Ивелин, който леко закъснява. Но часът е 7. Днеска станах супер рано. И съм готов за първото приключение. Сега ще видим как ще ми стиди душата, Ива. Въпреки, че е първата тренировка. Thank you.
Вече сме в офиса, започваме работа. Даже имам един интересен имейл с един казус. Да видим сега какво ще измислим. Закусвам овесени ядки, тъй като още не съм си купил протеините и веди днеска трябва да ми донесе протеините. Сложих една лъжица мед. Не е най-добрият заместител, но пак нещо да има вкус. Овесените ядки не са толкова гадна храна, колкото си мислих преди. За сега не са ми омръзнали, вече втори ден ги ям. И така, закусваме здравословно, правилно, качествено. Спортувах днес, както казах, разтегнах мускул. Трябва да мина през аптека, след малко ще мина през аптека, за да взема един-два обсарина, може би два. Защото мускулната резка ще е тежка. Даже ма сама наплашиха, че още нищо не съм видял. Утре ще го усетя в пълната сила на болката. Вероятно утре пак ще отида на фитнес. Може би ще правя други мускулни групи, ако мога да се движа изобщо. Ако не мога, ще отида на сауна. Сауната поне лежиш. А между другото в фитнеса имаше някаква машина, която те облича там с нещо и нещо вибрира. И казват, пише 0% усилия, 100% видим резултат. И ми е много смешно. Трябва да прочета повече с тези машини, но това е трагедия. Но за всеки си има продукти, как се казва. Така, стига толкова за фитнес. Започваме си работния ден. Малко по-късно ще споделя повече детайли за това как ми е деня. Сега, добър апетит! Сега ще се фокусирам върху това да видя, ще мога да се оговоря някакви срещи за празниците. Празниците сигурно поне два дена няма да има, но ако мога да се оговоря някакви срещи, петък или понеделник, няма да е зле, защото не трябва да намаляме скоростта. Иначе продължава да ме боли ръката. И малко чувствам умора в мускулите, но още не ме е почнала мускулната треска. Трябва да отида да пия аспирин или обсарин или нещо. Трябва да намеря. И така, деня си започва под пълна пара. Вече действам тук за една, както казах, имам един казус. И си работим. Петъчно. В четвъртък. Уж работим. Ма не се преработваме. Тръгваме за среща. Приключи срещата. Мисля, че мина много добре. Няма да има непосредствен резултат, но с потенциал. Освен това и научих за една нова компания, голяма и разрастваща се, към която трябва да подходим. И сега ще помисля какво и как може да направим. Така че доволен съм. И сега отивам, имам да свърша нещо, обслужване, така да се каже. И след това отиваме към офиса. Приключва работния ден. Днеска минахме с една среща, с една контузия, с много яка тренировка. Продължаваме диетата. Вече е четвърти ден. Доволен съм. Цялата така, понеже имаме рожденик. Има едни шоколадови бомбони и от един час стоя и си мисля дали да не изям един бомбон. Да видим кое ще надделее. Надявам се, че няма да изям. Това идват 4 дни празници. Поне два от тях няма да съм в София. Ще видим за останалите колко ще работя. За понеделник най-вероятно ще работя, но пак ще видим колко сериозно. И така. Това е. Утре съм пак на тренировка.
всеки ден ще е така до победата, нали? Така пеят, скандират хората. Ще тренираме здраво, ще сме на диета и нов човек. Здрав дух, какво беше? Здрав дух в здраво тяло. Весели празници!